Доволен ли си? Доволен съм, да, доволен съм, мерси. Браво на Невероятен монстъра. си, невероятен си. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е монстъра и днес ще реагираме на най-опасните снимки, заснети на работното място. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, нека видим дали ще успеем да минем успехът на предният епизод, който събра цели 9200 лайка. На първо казване ви звучи скучно, но сега ще видите за какви опасни неща става дума. Започваме с първата снимка, където човек се опитва да си запали цигарата с горелка. Той не само с цигарата, ми според мен ще си запали косата и целия ще се запали. Този ми изглежда познат. Окей. Все едно съм го виждал някъде. Ма без базик. Сънувал си нещо, сигурен съм. Снимка номер 2. Двама човека режат едно дърво, като този отдолу май леко ще прецака този отгоре. Ти какво мислиш? Ами този горе си е виновен, защото носи зелена тениска и се прави на листо. О, да. Ужас. Чакай малко, че маската ми е направо със сухрена в момента. Дишай, монстре! Дишай! Хора, може да очаквате в следващия клип да съм вече с фейскам, не бойте се. Няма нужда да спамите, ома знаем как изглеждаш. Представи си ти да си този, който е наведен, и аз да съм този Не, отгоре. предпочитам аз да съм този отгоре. А, не, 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 не. Добре, хора, напишете кой е отгоре и кой е отдолу в коментарите. Мале, ако желаете, дори може да направите скриншот и да ни добавите фейсовете. Това си представям, ако човека беше легнал на обратно. Тогава щеше да бъде много по-гадно. О, то е така не че е много приятно, да. Снимка номер 4. Когато те мързи да вземеш резачки и на ръка да косиш отгоре, просто хващате с кран и имаш летяща косачка. Защо не? Това е американска му работа. Българите нямаше да платят толкова пари за тази техника. Точно така. Те по-скоро биха оставили храстите да си пораснат и да станат 15 метра. О, боже мой! Този е взел резачка! Чакай, човек! Това мъж ли е? Това мъж ли е? Не знам! Хора! Мъж или жена е това? Чакай, това не е резачка, е духалка май, не мога не, да не, видя. Не, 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 резачка е, резачка е. Не е духалка. Еми, аз не мисля, че този ще оцеле още няколко години. Това представяш ли си, ако нещо тръгне към него? Точно това си представям. Мале... И не нещо, а специално нещото, което развява насякъде. Ужас. Тази тук използва някаква машина за лук и да го кълца. Опитва се да не плаче, като се предпазва от с Subway пликче. Да, но това може да изиграе много лоша шега, защото тази машина, като гледам, или ще се задуши, или ще си отреше някой пръст, според мен. Не, вижда се през това. Не, не, като гледам не се вижда. Ама по-вероятно е да се удуши. Този какво прави? Този дъл какво? А, той го държи с въже! А, държи го с колана! Човек! Ужас! А нали знаеш, че ако той падне, и другия да, ще да, падне да. По него! Това е... Или ще пусне въжето, ще го остави просто. Да! Така става, като не можеш да си позволиш дълги въжета. Да се качиш на покрива и да... Аз не бих се доверил на някой да ме държи така. Що бе, виж ги момчетата, работят си спокойно. Това не мога да видя какво е, това касетки ли са? Да, този се е качил на касетки и като гледам е тръгнал да пада. Пада. Този няма крака, да знаете, в момента е в количка и... си прекарва живота много хубаво, предполагам. Човек, това трябва да си много голям късметлия да не падне. Той балансира върху не може да е пръчка, някакво дърво и отгоре стълба. Ако е оцелял, ще го взема, ако си направя цирк. О, това вече сме го виждали. Това е до някаква степен гениално, защото е и ефтино и ефективно. Не знам, обаче представи си не оцелиш стъпалото на стълбата, защото то така както е настрани и нали знаеш колко по-тънко става и да пропаднеш и или ще останеш без поколение, или ще се хвърлиш от етажа. В смисъл, и двете са много зле.
Ай! А, чакай малко, това е самоубийствена работа. Съгласен съм. Това всъщност и да се сгъне пак ще оцелее, така че... мога да го видя да работи. Абе, Макар и да ако... е изключително тъпо. Ако се плъзне назад стълбата, той ще се запие директно надолу. Няма, няма, има, има парапет и мисля, че се подпира на самия парапет, така че няма как. Този е малумен. Подпрял се стълбата на дървото, което реже. В смисъл, той няма да умре, но със сигурност ще падне. Ох, мале, тия стълби ще ни побъркат. По-скоро хората са ненормални. Не стълбите. Така става, като не можеш да си позволиш нормален кран. Човек, това според мен е фейк. Не знам. Еми другите, ако не са фейк, значи и това не е фейк. Това ми се става доста по-реалистично и по-руско, отколкото останалите. Да, в Русия биха го пробвали. Не мисля, че, мисля, че в България, във всяка една славянска държава би пробвали. Гейко, как се клати? Върха на глупостта. Ама то буквално другата стълба мисля, че ще му стигне. Не, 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 виж, че няма. Трябва още един човек толкова висок като него. Добре, много за ми харесва как я е подправил като някакъв инвалид. Да, а много ми е чудно как ще слезе после. То винаги качването е по-лесно, обаче слизането... Остави го този човека долу да си подпира стълбата, ама аз мисля, че трябва да се качи и да подпира втората стълба. Не знам и аз. Мале! Добре, бе! Кой е това? Отново... да не е паднал... Поредната глупост със стълба. Сидо, както казах преди малко, хубаво се е качил. А как ще слезе? Чакай малко, нали си върши работата, за какво му е да слиза? Да, ще си живее горе, защо не? Виж, има дървени мебели отдолу, просто се мята върху тях, ще умекотят падането. Къде си тръгнал с тези касетки и тоя багер, бе? Какво прави въобще? Ами, явно правя нещо по някаква лампа. То да не се мисли за Херкулес. По-скоро за Батман. Човек не знам, ама той е олигофрен. Мале, е това е чисто самоубийство. Да се завреш под кола, подпряна на две трупчета. Това трупче, като гледаме, тръгна да подава едното. Да! Нали знаеш, че ако падне, не знам. Като гледам позата му, ще му скърши, ем гръбначния стълб, ем главата. Като гледам и ръцете, няма да му оцелеят добре. Това ще бъде много болезнена смърт. Това тук ми напомня на мен в GTA, където видя такива неща за взривяване, просто целя се право в тях. Този проблем е, че не осъзнава какво прави. Да, и съвсем скоро ще изхвърчи на майната си. На този определено не са му изневявали веднъж. Иска да сложи край на своя живот. И аз бих направил същото. Но не по този начин. В този смисъл, ако останеш без тази част, защо ще живееш? Еми да, затова просто ще се самоубия. Ега ти багериста! Този трябва да получи повишение веднага. Да, само за смелостта, която е имал да стигне до там. Не знам смел ли е, глупав ли е, или шефовете са му толкова строги, че... А, много ми е интересно, като е стигнал там, какво ще направи? В смисъл... ще си купа път по планината. Мисля, че ще копае планината да направи път. Не знам. Не знам как ще изкопае тези камъни, де, но... успех, момче. Олеле, мале! Значи, видяхме с една стълба, с две стълби, но за първи път виждаме гениално произведение с три стълби. Четири, не бъди расист, долу има още една. Е, четвъртата не се използва. А, на банши ще използва и нея. Да, ще я сложи там отгоре. Да, не, сигурно ще я ползва да подпира най-голямата стълба. Не знам. Но... мисля, че е много лесно просто една стълба да се ползва. Не виждам смисъл всичките тези стълби. Този просто иска да покаже колко е гениален. Не му се е получил. Ти хора си подмятат, като гледам ракета за танк или не знам какво и... на моя това екран, ако падне, ли... дали ще гръмне според теб? Да ти кажа ли на моя екран какво ми изглежда това? Какво изглежда? Понеже качеството ми е ужасно, ми изглежда се едно единия се бие с кокошка, а другия се бие с змия. И се налагат един друг. Къде виждаш змия и кокошка?
Оле, не мале. Този с черното има някаква кокошка в ръката, а другия държи някаква змия за главата. Монстъра, какво си взел преди клипа? Моля ти се. Нищо, само бира съм пил, друго не съм. Боже мой, колко бира си изпил? Много малко. Чакай сега, за тебе 10 литра може да са много малко. Е, много ли са? Много са! О, тук вече имаме и акробати. Много дебела курбата, ако питаш ме. Тялото никога не трябва да ти е ограничение. Ми да, този е доста полезен. Става за маса, за футюйл, за стълба. Още малко и за магаре. Да. Той човек само ако се разкаче да му седне на кръста и айде е готово. Ако до сега не сте виждали нещо мултифункционално, то стои пред вас. Ей, на това му се казва доверие вече. Нямам толкова доверен човек. Даже на майка ми и баща ми не бих дал да направя това. Ама не! То самия факт, че го държат за бузата, той ако тръгне да пада, тая буза ще му се изхузи без никакъв проблем. Държат го като бебе лъвче за врата. Да. Мале! Такова нещо не очаквах да видя. Това са един, два, три, четири, пет човека един върху То... друг. Това, ако не е вече в Русия, не знам. То... Извади ми думата от устата, човек. Толкова ли нямат една стълбаве? Това е Русия, там нямат нищо. Хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. В предният проявихте доста голям интерес и счупихте лайк бутона. Така че ако искате още от тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона. И този път също така да се абонирате за канала ми, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай бай!